Как се прави печат? В векторна програма, в случая CorelDRAW, си правим изображението и текста. Ако има лого, се поставя логото в средата. След това копираме изображението, правим един кръг около печата с размери 2 мм по-големи от самия печат, което ще ни служи за гравиране и последствие изразване. Даваме червен outline, където трябва да бъде изрязан печата. След това го обръщаме в негатив. След това го обръщаме, копираме още веднъж това нещо, което ще ни служи за изрязване, и го обръщаме самия печат в mirror, огледално. След това нещо го експортираме в PLT, за което ще ни бъде необходимо да ползваме след това програма за рязане на лазер и гравиране същевременно. В следващия урок ще ви покажем как става това.